Плюс-минус по Нова радио, Нова Нюс продължава с коментар за бюджет 2020 на Столична община, който се дискутира към момента, а утре е гласуването. Наши гости Димитър Вучев, общински съветник от ГЕРБ, и Иван Таков, заместник-председател на групата на социалистите в Столични общински съвет и заместник-председател на Комисията по финанси и бюджет. Здравейте и добре дошли. Здравейте. В началото да започнем с кратка теза и от двама ви. Как ви определяте бюджет 2020? Това е един отговорен бюджет, най-малкото поради факта, че, както всички тук в студиото знаем, бюджет е съставен от две основни графи – приходи и разходи. За да може да имаме качествено разходна част, ние трябва да оправдаваме приходите. Този бюджет определено се умява да балансира между двете категории, за да може, разбира се, да имаме една успешна инвестиционна програма на Столична община. Лявата теза. Бих определил този бюджет, както и предишни, по-предишни, разбира се, като неамбициозен, даже на момента и безотговорен. Няма да се умора да повтарям, че бюджета трябва да израз на политики, а не просто една счетоводна справка, която ни се представя на нас. Формата на всичките бюджети до сега, аз от 2013 се занимавам с бюджетите на Столична община, не са се променили и на йота. И затова виждаме какво е изпълнението и съдбата на предходните бюджети. За 2019 година изпълнението е под 85%. Изпълнението на капиталовата програма е 67%. Което означава, само да кажа, за да хората да разберат в абсолютна стойност в числа, това означава, че от инвестиционната програма са останали 211 милиона неизразходвани пари. Инвестиционната програма, която се отнася към два основни приоритета, поне на първо четене, екология и работа в кварталите в районите. Несъмнено това показа и предишната кампания, която мина есента. Има основни приоритети за гражданите на София и те са в няколко основни направления. Екологията, както вие споменахте, един от тях. Разбира се и транспорта. При екологията имаме повишение с над 60% на разходната част, което е доказателство, че там има подобрение. Да, преди може би имало резултати, които не са били очаквани от гражданите. Този път има сериозна намеса в разходната част, което ще доведе и до нужните резултати. По линия на транспорта, това е една дългогодишна политика на Столична община, да подменя автопарк, тролейбусният парк ще бъде подновен отново, 100% ще бъдат в рамките на тази година подновени всъщност в сферата на транспорта при тролейте. Така че има сериозни подобрения. Разбира се, големия проект на годината е свързан с третата метролиния, която ще бъде официално пусната. Така че това са приоритетите, те бяха заложени от гражданите и разбира се, този бюджет следва техните желания. Тези приоритети не ви ли удовлетворяват? Аз не ги виждам финансово подплатени тези приоритети. Покажете ми ги вътре в бюджета как. Ето, казвам ви, един от големите приоритети, то е за поредна година на кмета, влизаме в кварталите. Как влизаме в кварталите, като парите за улици и вътрешно квартална инфраструктура намаляват с 6 милиона, въпреки, че 10 милиона допълнително се заделят, ако се сещате, края на годината колегите от ГЕРБ гласуваха за увеличение на два от налозите в столицата. Единия беше възмездно прехвърляне на имущество, от който очакват да съберат 20 милиона отгоре. 10 милиона, от които казаха, ще дадем на районните кметове за вътрешно квартална инфраструктура, което прави по 400 хиляди лева на район, което е изключително недостатъчно. Но въпреки всичко, погледнете, 101 милиона е била тази функция 2019 година, първоначалния бюджет. Сега е 96 милиона. Кажете ми, как това е приоритет? Кажи, господин Вучев. Това е една от стъпките, тези въпросни 10 милиона. Груба е сметката, разбира се, 400 хиляди. Естествено, тук ролята е на отделните районни кметове. Именно тук е децентрализацията. Всичките, разбира се, тези районни кметове, които имат опит, те добре знаят. Сега имаме много нови такива, които, надявам се, ще се запознаят. Всеки един районен кмет може да кандидатства за допълнително финансиране отвъд тези 10 милиона. За определен бордюр, за определен тротуар, за определена дейност. Тоест, това не е ограничението 10 милиона, има още пари, които може да има още пари. Тази сума 10 милиона е директно предоставена. Оттам насетне има проекти, които могат да бъдат спечелени от районните кметове и разбира се да видим подобрения отвъд тези 10 милиона. Не смятам, че това ще свърши работа. Първа стъпка към децентрализация, това, което ние сме предложили към доклада за бюджета, ние сме предложили наш доклад, в който
сме посочили пера, откъдето могат допълнителни 53 милиона лева да се съберат и сме направили предложение тези 53 милиона лева да бъдат предоставени изцяло на районните кметове. Те да се разпореждат. Те да се разпореждат с тях, като нашето предложение е тези средства да отидат приоритетно за инфраструктура вътрешноквартална и за детски градини, защото това е вечният приоритет на кмета с детските градини и с яслите. Все още имаме над 5000 деца, които са извън детски градини и ясли. И всяка година, малко особено, защото чуваме тази година ще се направят 5-6 детски градини нови. Но нека да погледнем какво седи в капиталовата програма. За тази година са писани в капиталовата програма 5 като нови детски градини, но ако погледнете от миналата година капиталовата програма, ще видите, че 4 от тях фигурират и там. Тоест не са нови, а се повтарят. Не? Сумата се увеличава за детските градини специално. 63 милиона. Има отделно проекти за нови 4 детски градини. 40 милиона, ако ги съберем, се получава сума над 100 милиона, така че очевидно се работи в тази насока. Сумата е отделена. Въпрос на време е да видим реализирани проектите. Господин Таков доста добре знае, че има процедури по отчуждаване на терени. Не е толкова лесно просто да хванеме едни пари, да ги вложим и да направим една детска градина. Процедурите са малко по-сложни. Позволете ми да не се съгласа. Парите в образованието по общинската функция намаляват с 6 милиона. Не знам откъде ги виждат тези пари и също за капиталови разходи, което е за строителство на нови детски градини, също намаляват. Така че не знам как тези неща ги говорите. В бюджета са записани други числа. Включително и средствата за здравеопазване. Европарите е един въпрос, който възникна като обществено притеснение, че евросредствата и възможността за европрограми ще намалее през тази година и че ще има проблем от гледна точка на фиска в Столична община. Да, ще има и аз. Затова нееднократно и сега на комисиите, в които гледахме бюджета, казах, че не е нормално да разчитаме единствено на европрограми и на повишаване на данъците. На първо място, според мен, трябва да се търси в резерва в по-добра събираемост на съществуващите налози по пера, защото голяма част от общинската собственост не се управлява добре и не се събират достатъчно приходи там. Ако видите и от отдаване под наем на общински имоти, и от продажби, също така и от реклама и така нататък. Там трябва да се търсят резерви. Събираемостта е над 90% за последните 5 години, тези, които са 5 годишната давност, така че има чувствително подобрение спрямо това, което наблюдавахме, да кажем, едно десетилетие назад. По отношение на другия казус, свързан с еврофондовете и тяхната зависимост, приблизителен паритет в капиталовата програма между собствени средства, собствено събрани приходи и европейските средства. Тук тънкият момент спрямо предишния бюджет и всъщност хората се хващат за това, че миналата година имахме рекорден бюджет, тази нямаме. Тънкият момент е свързан с третата метролиния, която преди малко споменахме. Основните разходи по нейното изграждане бяха миналата година. Те бяха именно по европейска програма. Сега, през тази година, имаме довършителни дейности. Затова и сумата намалява. Тоест, ако извадиме метрото като инвестиционен проект, бюджетът е по-голям през тази година на Столична община. Добре, за съжаление, нямаме повече време. За Перник не можахме да попитаме там. Гласувахте го в спасителния пакет. Обаче, благодаря много за това, че сте изключителни дебатьори и казахте конкретно вашите тези. Да видим какво остава до края. Останете с нас, продължаваме.